И здравейте хора, в днешното видео ще играем с мой приятел. Къде си? Не знам. Я умри, ела на спаун. Чакай, не знам. Чакай, аз ще се убия, имам 4 дърво, ама какво направя? Харесните клипчета, абонирайте се и пожелавам приятно спаун. гледане. Ето го. Ето го. Само някакви крипи зомбита. Има само някакви крипа и зомбита. Айде да сега да с... Опа. Лад, защо има в... Играта е бъгала. Играем на по-стара версия, защото... Много лагва на мене. На приятеля ми много лагва. Затова. И пишете дали ви е харесало на моето оцеляване. И дали искате епизод 2. Така, чай, щупиха ма... Идвам на крафтинг, чай, чекай на... Аз взем камък, ти се бий. Ела долу в дупката, ела долу в дупката. Падни в дупката, Ники. Лаги, Умря ли, бе? чакай, какво? Що съм в листо? Инвентар им се запазва. Къде си е, бой? Ники, какво си правил тука, бе? Не знам, бе, нищо не съм правил аз. Аз се заклещих в едно такова, дойде крипър, пая и няколко зомбита. Че това зомби тук ме... Да, сега и крипъра да дойде, ай стига, бе. Куче. Сега си опитаме, куче. Айде! Ники, ти си някъде до мене. Чувам те. И там си. Аз имам и дърт за дърт къща. За дърт къща. Кучето! Годни! Кръци! И крипари. Ай, Боби, ти си ловец на чудовища. Аз мога да се представя и аз да си кажа и моя канал. Малко той е по-развит на Боби, защото Боби му е нов. Ама той е от 2 години. Абонирайте също и за на приятеля на канала. Балбанов и просто трябва да пише едно Н там, ама така да го обясня, защото... Не. Ами Ники, аз идвам. Видях. Стой там. Вие ходи там. Аз съм тук. Ейме. Боби, къде ходиш? Тук някъде си направим къща. Защо дърт? Това е дърна. Да. Аз ще я построя, чай сега. Първо трябва да стане ден, това е най-важното, да се махнат от нея зомбаци. Дай тук пещерата първо, да се скрия. Вече. Аз много е уютно. Аз ще почна да... Добре, ти ей ти една кирка. Ще я копаеш. Ще да копая. Чай взема още само 3 кама. Направи малка дупка. Аз ще ходя вземам желязо. Зомби! Той са тия бебетата най-гадните. Знам. Там да дълбаем чаната. Ай, откъде? Аз казах на тази Аз се опитам да направя... Ще издълбая малко камък, ще направя печка и точно. Окей. Ще умра. Ники, сега идвам. Отивам да търся желязо. Добре.
Още един скелет. Тези скелети много ги мразя. Крипър. Аз съм видята най-гадни мога да ме. Защото просто няма смисъл. Умрях. Общо долу дълбая с тебе. Аз слушах печката. Това не е нашата дупка. Ще сложа и моята Сега печка. има светлина малко. О, желязо, желязо! Айде! И въглища има ли? Не. Те ще намерим, те са лесни. Аз си направя и един меч. Добре. И как искам желязо? Кол. За факли. Еми да, но то мога да... Аз изгорих дърво и сега мога да направя. Ми направи там някой ми дай малко. И сега само си направя инструменти. Ще ми слуши. Не съм слуши, да ми... Ето аз не знам колко говоря, бе. Сега. Коя печка да беше? Ще станат... Ще има. Добре се. Може да не виждате много, ама... Сори. И сега като са факли ще виждате. Ей сега, чай, Боби. Чай, аз сега ще изпъка. Това струва да пека там уж. То май бяха и така пак. Защото не съм играл Майнкрафт от една година. 4 точки. Ще ви оставя и тук. Първия, тук дето е най-тъмно трябва да има. И в къщата. Да, много безопасно в къщата, защото не мога да... Аз имам храна зомбишко. Аз имам нормално. Ето изпечия. И ти с желязото. Благодаря. Колко желязо? 8. What? Да, ама аз имам едно въглище тук, ще сложим храната колкото може. И на това... Се надяваме да намерим въглища, защото много ни трябват. Те уж бяха лесните. Ми уж. Аз малко разширявам къщата. Добре. Фак. Я ще си направя нова. То май вънка е ден, защото сега чувах горящо зомби, нали? Затова сега ще направя една друга врата. Тук сме дълбали, бе. Ден е, Боби! Добре. Стой тук. Копай дърва, ще ходя в пещерите. Добре, аз тук ще чупя вече. Взимам си една пър. Взимам си... Ела да ти дам пържоли. Добре, не това съм. Ето. Искаш ли още една? Да, ще. Добре. Добре, аз отивам да търся. Да има отгоре. Не, аз проверих, нямаше. Добре. Куче. Кучето. Кокала иска. Прасета.
Още пшеница. Не пшеница. Оф, аз пък пшеница. Вълна. Аз ще направя едно малко място. Скрито такова. Добре. Не толкова скрито, ама ще ни е такова. Охо, мале. Къде попаднах? Ники, Да. ще имаме желязо, въглища. Аз ще направя лодки тук за реката. Добре. И такова мощи. Тоест, в принцип, ако ми беше по-висок FPS, до сега да бях така с айрон неща. Просто мен не са много причини. Аз ще ти дам айрон. Да, но в принцип, защото така излиза, че буквално се едно за първи път игра или айде сега 10 и някакви такива. Пък аз сега за 1 милион път тази игра. Намерих стария крафтинг. Добре. Аз съм на спауна. Той нашата къща е над спауна. Да. Тук имаше нищо. Това не е пещерата. Това е дупката от първоначално дет ме уби. Крипъра, дето си. Имам 16 желязо. Аз тук крава намерих. Имам прасенце. Не ми слови, ама ще ставаш на храна. Ще ни трябва към 60 желязо за full iron броня, за кирка и за брадва. Аз съм на лов в бурбата гора. Добре. Вече си ставах меча. И също дам IP и ще ви казвам кога те пуснат сървъра, защото... Да. Охо, още ще... Да има някой да играе просто. Колко въглища има? Тук винаги давам около. Което е това, което ни трябва. Ще сега малко факли да се направя. Аз отивам към къщата ни, която не знам къде е, защото се загубих българата гора докато. Добре, умри и той ще спална над нея. Тук има един вълк. Кучето. Имам почти един стак въглища. Да. До сега мислих, че защото ми изчезна инвентара. Сега ми се върна. Някак над нея. Над къщата ни, като аз. Виж, отиди надолу. Аз се видях. Дай слот точове. Имам точно 2 за. Ще е малко намалят музиката. Още желязо. Музиката, че е нещо. Два
повече да осветена къщата. Още желязо и извън. FPS ми стана перфектен. Добре. Абе, Ники, имам 44 желязо. Добре, аз имам Добре, това е много хубаво. добре. Трябва да събера 60 за full iron броня за двамата и по 2 кирки и по 2 броня. Аз и почки събирам от листата на дърветата там, където чупа. Да не даде ябълки за бърза храна. Та пещера е много голяма. Още желязо. Супер. И вече имам. Ще събера един стак сега. А не, точно 8 е имало тук. Имам 60 вече. Крипър. Аре бе, крипър. Елай тук. Аре бе, аре. Това е пещера пълна с желязо. Тук желязо не съм виждал. Аз мисля да направя един голям двоен чест. Още 8 желязо. Сега мога да изпека, пуска дъжд, ще се да изпека, да знаеш вънка се свечерява. Добре. Трябва да направя бързо толче. Още желязо, брат. Чо млада? Абе. Още желязо, брат. Много желязо. Аз вече имам стак и половина желязо. Мисля, че не е достатъчно. Ама, ще опитам още. Къщата ни е 8. Бе, умирам. За това как ще изпълня, трябва винаги да носиш кофе. Знам се, ще умра. А, не умрах. Супер. Абе, ще малко си спека малко храна. Малко пържоли.
Виж, имам 2 стака желязо, бе, брат. Какво пише това, бе? Още. Брат, аз... предостатъчно не знам, що го събирам. Намерих спаунъра на паяци. Мога го направим по-късно на... такова. На експи ферма. Те на паяци няма да стане. What? Кое това деца не се чува, бе? Не знам. Кошка. Бега кошка. Аз же... Това съм много потъп, бе. О, седло. Аз сложих врата на къщата. Golden Apple. Имам... Окей, сега си оставих печка. Намерих. Още. Ники, ей сега, като събера 2 стака, ми трябва още 2 и идвам. Сега ако намеря диаманти, още желязо и крипър. Охо, охо. Добре, защо тук миши? Първо ще взема. Аз ако знаеш, че има така хубава. Как ме изплаши. Пак. Аз ще стоя в къщата. Добре. И сега идвам. Само да проверя. Тук за още нещо. Дали има? Чай сега да умра. Чай сега сложа и моята печка, да сложим малко е така и тук. Тук така. Тук и сега слагаме. Така. Чакаме. Масло. Какво има? Навсякъде айрон. Откъде ли айрон, бе? Стига. Аз няма къде да изпека пържолите. Аз ще го ставя чиста. Кое бе? Пържолите.
Ей, ти една кирка. Аз имам. И такова. Ама те са айрон. Добре. Сега да си направил. Айде, вече ще ползвам нея. Ще оставя старата и бравата. Не, бравата няма смисъл, защото по-хубаво да дълбая много дървета, отколкото трябва. Чай, сега и теб ще ти направя. Благодаря. Аз тук правя нашата стая, де често. Ники. Ще трябва ни вълна. Ми аз имам две. Две. Що да направихме легла, бе? Ма защо съм с скина на Алекс? То аз съм с Стив. Я знам. Да се оправя, знаеш колко ми дреме. Важното е да играем да става. Да. Що же още на крафтинг тейбъл е така, не знам що. Бе, колко сме купали, бе? Чай много да разширя стая. Разшири, аз ще ида долу. Навънка стана ден. Сега се направи така. Съм фул айрон броня сега и на Никито. Аз намерих кол. Аз имам стак. Що аз ще повържа това, що да ме го залбавим, нали? Пак не трябва. Да. И още една печка трябва да направим. Сега ще направя. Колко? Абе ще направя така. 4 да има. Ще малко сега. И тук ще направя една стайчка. Която ще е малко и така надолу. Сега още малко надолу ще отида. Ще направим стайчката. Аз стигам за овце. Добре. Трябва ни още 4 вълна земи. И тук ще сложа сега печките долу, честовете. Оху, Добре, ела да ти дам фул. вълка убитва. Сега, Ела да ти дам фул айрон броня. Чай, аз ще дойда. аз идвам. Тук съм, Боби, за тебе. Добре. Къде видя вълко, бе? Ами имаше един вълк и аз... На къде, на къде? На там. А, видях го. Те са много, бе, те обикалят тук с цялото. Видях го, видях го. Имам куче. Още едно. Айде, 2 кучета. Ще опитаме всички кучета. Ще ги пускаме тук и света да търсят овце. Айде, още кучета. Защото на нас не трябва овце. Тук където има такива вълци, то там трябва да има
Умерили. Да, някакви умели овце. Вече имам 3 Какво? кучета. Аз викам вода. Още едно куче, ела. 4. Айде и 5. 5. Аз още търся. Има шугарки, които ни трябват за енчантинга. Още едно куче. А не, това е моето. Ти диаманти имаш ли? Не, още не съм намерил. Но е само Нали оформя. знаеш къде се намират? На Y11 е най-добре. Да. What? Защо е такова дървото, бе, брат? Айде, имам 2 вълна. Дай, още Ай, едно. 5 кучета на едно. Боби, имам 4 вълна, ще дам едно за легла. Добре, и сега идвам с чая. Ама чакай, аз тук съм далеч, аз съм на... О, намерих и аз овца. На друг остров. И аз намерих овца. Намерих си рабин. Май. Не е това. Ого, пак овца е. За всеки случай и ние ще... О, зомби. Дяволото. А, моето куче ли беше? Я. Не е моето. Още овца. Ма брат. Аз имам 5 вълна. По-хубаво да имаме вълна. Мой килимче сме в къщата да стане хубаво. Може. Това са ети декорации, ние се трябва да мислим за оцеляването, да имаме. Аз го убивам и за храна, защото те дават доста. Аз намерих къщата. Май. После може да направим една градина. Може. Ще направим и ферми. Яко ще го направим. Да, във втория. What? Къде? Ето е. Имаме един стак изпечено. Така. Имаш чай, аз съм дърва за 2 често. Кучета, стойте тук долу. Къде са ми другите? Кучета, бе, как ви да стоите долу, бе, брат? Ще ги убия, ще остана само с тези 3 вътре в къщата. Аре, лате. Така, ти си тук. С Ендърмен да се биеш, бе. Много ясно е. И да не умреш. Щеш да падне във водата. Убиме, бе. Той е на малко, ако се спане, тук е много убиме. Чай, сега хой изпъка малко храна тук долу. Много кучета. Тук сега си направя градината аз. Само ще трябва да си направя една. Аз съм до тук с видеото. Сега брат ми ще играе. Хела! Бат, къде си, бе? Нямаме.
над те да съм, бе. Ще направим една глупост, ама не му казвайте. Аз го махнах. Нищо другия път. Гей се. Е тук отдолу е. И тук. Стига да е. Стига. Ма не, аз искам да те бия с опака, защото си тъп. Но брат не ме виж. Базата къде е? Направих ти легло. Стига да бате! Ами едно. Ти умря. Опа. Няма Добре бе, спирам бе. да ти направя тъпото. Май аз мога сам да си направя. Аз мога и Аз вече ти направих. аз мога направя още 4. Базик. Още 35. Мога направя едно легло, но ми трябва една вълна. Ай, ти си ги сложи като най-накъда, мале, каляне. Аз си забравих мишката. Ко... Аз няма как да играя. Ими, добре хора, мисля до тук да е епизода. Харесвайте и напишете в коментарите дали искате втора част с брат ми или с Никито. И